Уважаеми зрители, сега ще затием дъх. Предстои нещо много интересно. Аз съм скептичен към повечето конспиративни теории, свързани с историята, но с човешката история има археологически находки, които буквално, как да го кажа, те хвърлят в тъча или в джаза. Например, уредът от древногръцки кораб, наричан механизмът от Антикитера или багдадската батерия. Щех да кажа бактерия. Батерия. Нима в Древна Гърция са могли да направят нещо като механичен компютър, който да отчита движението на небесните тела. Явно са могли. Нима в Сасанитска Персия преди 1400 години са ползвали електричеството или поне са познавали неговите свойства. Въобще в много писмени източници, самата Библия, много антични автори, други, описват неща, които не изглеждат като неща от миналото, а по-скоро като неща от бъдещето. Има и много фигури от праисторията, които, меко казвам, не приличат на нас хората. В кръга на шегата, все едно, че някой прачовек е гледал холивудски филм за извънземни и ги е правил. Както и да е. Днешният ми гост обиколи буквално целите Балкани на длъж и шир, за да ни покаже необяснимите археологически находки, изображения от нашия регион. Мога да кажа, че този гост е свършил буквално колосален труд. Труд, който поставя много въпроси, които могат да изпутят всеки традиционен историк или археолог и бих казал, че рушат много стереотипи. И така за мен е удоволствие да ви представя авторът на току-що излязлата топла-топла книга «Скрито наследство. Необяснимите находки и изображения от България и Балканите» Ирена Григорова. Добре дошла, госпожо Григорова. Добър ден. Много ми е приятно да съм тук. Кои са стереотипите, които наистина имаме в главата си, гледайки към древната история? Всъщност има два вида стереотипи. Първият стереотип е това, което сме учили в история, в училището, което, разбира се, е историята за еволюцията на човечеството. Втория стереотип пък е един по-модерен стереотип. Той е от преди около 100 години. Това е огромния интерес към палеоконтакт, възможен палеоконтакт около Египет, Вавилон, Шумер, Месопотамия, Майите, нали, който е наложен от популярните, научно-популярни автори. Всъщност това са двата стереотипа. Като говори за палеоконтакт, имаш предвид, че някога в дълбока древност извънземни са дошли на Земята. Да, точно така. Да. Защото това са най-популярните теории и конспиративни, и не точно конспиративни, че всъщност всичко се върти около Египет, Шумер и Майите. И аз с тази книга се постарах да така да скоча и на двете. Не е много смело да се каже значи, така. Значи аз се развистих защото тя е като енциклопедия. Да, в нея има 259 снимки цветни, което всъщност в България, мисля, че и на целите Балкани, не е правено издание, в което да бъдат публикувани, дори не е такова научно-популярно като моето, ами изобщо издание, в което да има толкова много публикувани артефакти, древни, изобщо. Но всъщност по-интересното е това, че втората част на заглавието, скрито наследство, необясними находки и изображения от България и Балканите. Защото тук, на територията на България и на Балканите, както ние знаем, се е случил един от най-големите еволюционни скокове на човечеството. Тук е създадено обработено първото злато, тук е построена първата крепост. Тук на наша територия Балканска са написани първите писмени знаци, тук е построена първата каменна къща. Изобщо, в теориите за така присъствие на извънземни посетители, винаги се казва, че техните следи трябва да се търсят там, където има човечеството прави еволюционни скокове, защото тези еволюционни скокове така до някаква степен са повлияни именно от тези посетители. И точно тук на Балканите е място, където се прави, човечеството прави такъв еволюционен скок. Имаш предвид, че това да стане земеделец и да построиш каменна къща
и да направиш рудник е по-голям еволюционен скок от това да построиш пирамида. Ама те са различни, те могат да се случат на няколко места. Аз изобщо не искам да оборя Египет, Майите, Вавилон и така нататък, но тук има още един център на тая земя. И всички научно-популярни автори, като Ерих фон Деникен, Закария Сичин, Грем Хенкок, Игор Прокопенко, и те са страшно много. Те всъщност винаги пишат за един маршрут и пропускат всичко останало, докато аз смятам, че Балканите е още един такъв център, на който има много сериозни, биха могли да бъдат засечени много сериозни следи. За разлика от тези автори обаче, аз тръгвам по музеите и всъщност така разглеждам археологическите находки в 9 държави в нашия район. Кое обиколи? Значи, естествено, България, Сърбия, Черна гора, Албания, Северна Македония, не, Косово, Северна Македония, Гърция и Турция. Всичките? Всичките, да. Ти си ни предоставила сега едни снимки, които ти ще командваш как да ги показвам. Да, аз едни да. Си ми кръстил общи снимки и ти сега ще казваш какво виждаме на тези общи снимки. Това е корицата на книгата, разбира се. Да, ето сега започваме с тези много странни находки, които трудно могат да бъдат. Това е находка от археологическия музей в Анкара. Намерена е в Чаталхююк, в който виждаме жена, която е полегнала напред, надигната така на лакти, с задни части, които много приличат на жаба. Все едно ще скочи всеки момент жабешки скок. Разбира се, има някакви тълкования, които биха могли да бъдат дадени. Това пък е птицечовек от юнаците до Пазарджик. Тук говорим за праистория. Това е времето между 6000 години преди Христа и 4000 години преди Христа, т.е. около 8000 години преди днес. Всъщност древните майстори са правени тези толкова странни изображения. Това е от археологическия музей в Пловдив. Това е едно, според мен, абсолютно хибридно същество, което, както виждаш, има голям търбух. Нещо има тук на гърдите си, което може би е някаква машинка, със странна сплеска на глава, която тя, ако се погледне отстрани, всъщност е много тясна и завършва с ъгъл в края. Въпросът е, всъщност важният въпрос за всички тези снимки е кои са хората, които са правили тези изображения и защо всъщност са ги правили? Това дали е, защото в науката обяснението за тези изображения е, че хората от праисторията просто са много, имат много абстрактно мислене. Да, въпрос на въображение. Да. Абстрактно мислене обаче когато погледнем тези снимки, общите, за тях можем да не сме категорични в това какво виждаме и наистина можем да кажем, човека като Леонардо да Винчи или като Тесла някак си е провиждал в бъдещето и така е видял по-модерни неща. Ако искаш да видим следващите, тези от Винча. Но идват следващите, да. Идва Винча, която да. Е изключително популярна праисторическа култура. Тя е намерена основно на територията на Сърбия, но всъщност я има и в Косово, и в Северна Македония, разбира се, и в България. И тук вече в културата Винча виждаме едни хора, които са облечени изцяло с гъщеризони. Това вече не са просто същества голи, това са същества, които са облечени, които имат на главата си маска, което, между другото, маската е нещо много популярно на територията на праисторията. И тези маски, които те имат, всъщност, има една снимка, която сме оставили настрани. Тя също е от културата Винча, сега ще я видим, която всъщност показва точно едното същество отстрани. И много ясно си личи тази маска, която всъщност тя изглежда като маска на космонавт. Ето я, да. Виж, тя може да се хване отдолу и да се дигне като шлем, както едно време, както в филмите игралните филми за космоса, астронавтите си дигат шлемовете. Точно така изглежда отстрани маската на това божество.
Винче е едно село до Белград, нали така? Винче е едно село до Белград. Всъщност историята на тези артефакти, винченските, е изключително интересна. Тя е намерена много отдавна. Културата Винче е намерена още 70 и някоя година. Става изключително популярна в целия свят. Всички хора, които се занимават с история и археология, знаят за Винча. Интересното обаче при Винча се оказа това, че тези изключително странни същества, които изглеждат като мерчандайз на Междузвездни войни, всъщност човек може да си помисли, че не са в витрините на музея, ми са в павилион, който рекламира космически филм, защото те така изглеждат. Най-интересното обаче се оказва това, че 47 години всички тези находки не са показвани. Те стоят затворени в една зала, подредени в зала като експозиция в Философския факултет на Белград. Но тази зала, експозицията в тази зала е с затворен достъп. Никой не може да влезе в нея свободно да ги разгледа. Как си го обясняваш? Това е много интересен въпрос. Защо най-известната праисторическа култура на Земята, защото Винча е най-известната праисторическа култура, всъщност седи затворена и за нея няма достъп. И аз много се чудех преди да тръгна да я снимам, защо в интернет има примерно 10 снимки, които се препостват, всеки си ги тегли и си ги прекача за публикациите. Всъщност няма огромен набор от такива снимки. Трябва да са хиляди, да. Точно така. Оказа се, че всъщност, когато ние отидахме в Винча, където има на място построен така възстановка на селището Винча, всъщност ни казаха, че глинените идоли никога не са били там. И жената, когато ме видя, колко съм разочарована, защото там са изложени само керамики, купи, такива предмети, но глинени идоли няма. Тези странни същества не са там. И тя ми каза, ма те никога не са били изложени тук. Не знам защо очаквахте. И аз казвам, добре, де къде са? И тя каза, ми те са в една затворена експозиция. И аз казвам, добре, защо не са показани? И тя каза, не мога да ви кажа защо. Тя беше археолог. И когато видя, че толкова много се разочаровах, че съм бил толкова много път, тя каза, обаче вие имате страшен късмет. Защото точно в момента, в Нови Сад, от 47 години насам, за пръв път тези артефакти са изложени в Нови Сад, защото Нови Сад е съпътстващ град, столица на културата за миналата година. И те ще са там още примерно 20 дни. И аз се върнах от Белград и на следващия ден тръгнах отново към Сърбия, за да мога да ги снимам, защото това беше изключително. Че сърбите си имат цяла държавна идеология около културата Винчи и така малко е преекспонират на фона, че ти самата си ми казва, че в България има българските земи, има далеч по-важни археологически открития от праисторията. Да, примерно това, което е много интересно, когато човек прочете за Винча на първо четене, му излиза информацията, че това е най-старото, голямо и така усъвършенствано, рудно, минно находище е около Винча. Ама това е било 72-а година, когато са го открили. След това в България откриват много по-сериозни рододобив, много по-сериозен и тук има много по-големи селища, но някак си информацията продължава да си стои така, че там е най-голямото, но това е чудесната държавна политика, която ние, за съжаление, не притежаваме, а всички държави около нас притежават. Обикаляйки всички тези места, аз се нагледах точно на това. Нагледах се на музеи, нагледах се на отношение към старини и само ние тук в България, въпреки че имаме фантастични неща, не имаме никакво отношение към нашите старини. Не, мен за Сърбия, Гърция и Турция ми е ясно. А в Косово, нека да видим снимки от Косово. Косово продължават. Да. Косово пък вече са съвсем в скафандри, нали? Да. Отново ние тук степенуваме нещата. Ако във Вича имаше леко колебание, сега нека да видим Косово, където отново са облечени в гъщеризони. Говорим за класическо Косово, нали? Да, това е в археологически музей в центъра на Косово. Прищина. В Прищина, да. Да, в Прищина, в археологическия музей, националния техния.
Ето тук сега един портрет на един съвсем обикновен човек. Значи, ако се чудиме дали хората са обърквали и не са можели да правят човечета и затова онези изглеждат като извънземни, ето тук виждаме, че този си изглежда нормално, съвсем да. Човек, има си бретонче, сресане на път. Нали, очевидно майстор е можел да хване човешките. И този... ето следващия този Дарт Вейдър, просто, който да. Е просто... Да. То, просто това ми е най-любимия артефакт от цялата книга, признавам си. И това, според мен, абсолютно няма никакво съмнение дали е скафандър. Тоест, логиката, те са правили хората така, не върви. Да, да, не върви, защото ги имаме и другите. По същия начин беше и с винчанската култура. Аз ти бях пратила една снимка на едно герданче. Да. Сред всичките тези човечета да. Има едно герданче. И герданчето от винчанската култура е с една връвчица, възелче, мидичка, камъче, възелче. Да. А в същото време пък артефактите са с такива фамозни костюми, както сърбите ги наричат, древни армани ги е правил. Нали? Значи, статуетките, божествата са облечени в древни армани, а герданчетата са супер простички. Защо? А как е в Косово музейното дело? Извиняй, че просто нали, Сърбия, Турция, Гърция, сериозни да, държави. Косово? Не искам да обидя никой, наистина. В Косово музея е страхотен, сградата е прекрасна. Да. Чудесна експозиция на първи етаж. А на втория етаж в музея в Косово можеш да видиш много интересно как хората правят своята история. Понеже Косово знаем, тя е съвсем нова. Да. Признател, те не е признател. Други ние сме признали. Да, кажем, съвсем нова държава. Този музей е на около 2 години. Целият втори етаж... Тук излизам от праисторията, но просто да. Много беше интересно, защото целият втори етаж е всъщност с експонати от освобождението на Косово, като примерно има в огромна витрина, осветена с страхотни надписи, има шалчето, брошката и кълбойската шапка на Медлин Олбрайт. Нали? Снимки, постери на Бил Гейт, не на Бил Гейтс, на Бил Клинтън. Да. И всъщност, когато се качиш на втория етаж в археологическия музей в Прищина, си даваш сметка как се прави история. Защото там отиват всички деца от училищата, се водят, те виждат тези експонати. И всъщност така се възпитава това, в което искаш да възпиташ хората. В случая дали е правилно или не, няма никакво значение. Важното е, че всъщност те са направили една огромна експозиция с пушки, които са... Те не са за музея, защото те са съвремени. Картечници, колани, дрехи, милитари, облекла и такива, които всъщност ние ги знаем и по филмите. Те градят своята история в момента. Да. Но всъщност градят своята история и то много прецизно, защото втория етаж, там където е тази история, е много по... така, много по-обгрижен, отколкото долу, където е Дарт Вейдър и всички останали, където има по едно надписче, дали неолит. И няма никакъв друг надпис, да. Защото тези огромни витрини с много неща. Кое е другото, което така да обърне читателя внимание в твоята книга? Кое е най-странното, което срещна по този път да обиколиш 9 държави? Всъщност, Ако читателите оставят на страна стереотипите, с които са възпитавани, а погледнат с абсолютно непредубеден поглед на историите, разказани в книгата, всъщност те ще видят наистина много различни неща и ще видят историята по много различен начин. Един от основните стереотипи, който и в мен го имало, да. Въпреки че съм завършил класическа гимназия, нали, профил история, че древните са, как да кажа, така ни учиха по време на социализма, еволюция на човешкото общество и ние винаги сме си ги представили като някакви доста изостанали хора. И изведнъж, занимавайки се с история, срещайки се с хора като теб, с доцент Вачкова, с други хора, откривам, че също с четейки доста книги, виждайки механизма от антикитера, си казваш, да. Ма как в Древна Гърция са направили механичен компютър, който да следи небесните тела? Тоест, това е единия стереотип, че това не са някакви изостанали хора, ходили с кожи, нали? Единственото ми занимание било да се убиват един друг. Да. Нещо друго ще да е било. Всъщност,
Механизмът антикитера е едно от малкото неща, които има останали от високата технология, с която всъщност са разполагали древните. Аз в книгата, освен артефакти от праисторията, съм публикувала и така в първата част писания на антични автори, защото те са най-близките по време до праисторията, са всъщност писанията на античните автори, които се различават с около 3000 години, но всъщност нямаме други източници, които да ни разкажат. И се оказва, че всъщност в писанията на античните автори има изключително много високи технологии. Хезиод, Овидий, Платон дори разказва за космически кораби. Пример, много интересен разказа на Платон, в който, и то в труда му Държавата, в който той разказва как овчарят Гигес при едно срутване се получил дупка в земята и той видял, че долу има метален кон, огромен. И слезал, металния кон имал врати и прозорци, той влезал в него и видял един гол великан и много други приказни неща. Той взел само едно нещо, един пръстен, който бил на пръста на великана и излезнал, избягал, разбира, защото доста се притеснил от това, което видял. И отишъл там на едно събрание и започнал си върти пръста, докато слуша какво говорят и се оказало, че като го врътне пръста става невидим, като го врътне обратно става видим. И то отнело му малко време да разбере, нали, че пръстена го прави, но така Гигес става цар, но всъщност интересното в това е, че в тази история, защото той Платон я разказва по друга, по друг повод. Само да поясня за по-младите читатели, че Платон не е автор в, да кажа, от сайта, е уважаван философ, който е описал идеалната държава. Цитирам него, защото той е много сериозен. Той не е от разказвачите. Примерно, ако приемем, че Овиди или Хезиод са малко по-приказни, така и са склони да допускат някакви доста божествена намеса, Платон си е един много сериозен човек. И всъщност той, понеже го разказва по друг повод, не влиза много в детайли, но той казва, че до трупа на този висок човек е имало още много интересни неща и според мен той е влезал, Гигес е влезал точно в някаква машина такава. Разбира се, според познанието на тогавашните хора, Платон го е нарекал железен кон, защото вероятно в техния речник не е имал примерно миньорска капсула и така нататък. Но така или иначе и всички останали автори разказват много. За аргонавтите, в похода на аргонавтите, в историята на Одисей. Изобщо има толкова много истории, в които има високи технологии, които допълват цялостната картина от тези странни същества, които изглеждат не на мястото си в праисторията. Всъщност всички разкази в тази книга от различни епохи допълват едно и също нещо. Че може би има, и то на няколко пъти в така земната история, има намеса на извънземни посетители, защото официално трябва да кажем, че вече не е прието да се казва НЛО, а трябва да ги наричаме посетители. Така е вече коректно. В света, в който, нали, всичко трябва да е коректно, и извънземните вече не са извънземни, те са посетители. Сериозно ли говориш? Да. В Америка така вече не ги наричат. Така вече са, те са официално са посетители. Да не ги обидим ли нещо? Да, явно да. Факт, че вече тая вълна и през извънземните мина. Така че много моля. Добре, значи да бъдем коректни. Да. А защо това постоянно го пренебрегваме? Наближаваме към финала. Защо приемаме, че Платон е прав за философията, за устройството на държавата, че е един класически сериозен автор, основата на човешката философия заедно с Аристотел, а не може да приемем неговите други описания? Защо приемаме, че е имало експедиция на аргонавтите, а не може да приемем другите описания? Защо приемаме, че по Одисеята намериха Троя, дет се казва Шлима, но не приемаме другите описания? Смисъл, другото е измислица и фантасмагория. Как си го обясняваш? Защото така са ни учили от малки.
Защото, защото човек вярва в това, в което са му наливали в главата, особено в първите години, когато ти си подреждаш света около теб и как той действа, когато на тебе са ти го обяснявали така и то авторитети, като майка ти, баща ти или учителите, разбира се, че ти продължаваш да вървиш по тази линия и е много трудно да се откъснеш от нея, дори и Платон да ти разказва тази история. Винаги има лек скепсис в теб. Но затова са такива книги и затова тази книга има толкова много снимки, за да не си мислим, че това са просто някакви такива и фантазии на някакви хора с болено. Не, ние ги имаме и на артефакти и те са много ясни. И наистина финален въпрос. Каква е разликата? Знам, че ти си така патриот човек. Каква е разликата, когато влезеш в един турски музей, посветен на праисторията, археологията и един наш музей, посветен на Не само турски. Музеите навсякъде извън България. Всъщност, не трябва да слагаме всички музеи, нали? Това е много важно. Не трябва да слагаме всички музеи в България под един знаменател. Защото всички музеи извън България са на едно ниво. Там влизаш, разрешено ти е да снимаш. Разбира се, трябва да си внимателен, култур. Тук в България е така, но примерно в България, в по-малките провинциалните музеи те гонят като диверсант, например в музея в Кърджали, нали, което просто безумно. Значи там те карат да си платиш, за да снимаш, и след като снимаш ти казват, че нямаш право да използваш снимките. Хора, аз им касова бележка, как така няма как да използвам? Но нали, това са, а да не говорим за експозициите, които са изключително модерни. Музея археологическия в Белград беше последното нещо, което изключително много ме впечатли. Той е направен толкова модерно. В него всъщност няма много артефакти. Както примерно в нашия археологически музей, където е зала праистория е... Тя е изумителна. Там има хиляди неща. Докато в археологическия музей в Белград залата праистория, тя е бедна на артефакти, но всичко е толкова модерно. Едни постери, едни възстановки. Така че всъщност ти не виждаш нещата в оригинал, защото те всъщност в оригинал би трябвало да са в регионалните музеи, а не да са събрани на едно място, както е при нас в археологическия музей. Най-яките находки са тук в археологическия музей, а по-малките музеи крепят... Нали... Може ли да се каже, че нашите съседи от малкото правят много, а ние от многото да, малко? Да, разбира се. Естествено, така. То затова е толкова важно... Като финален извод... министър на културата да вземе някой читав да дойде един път да се учиме на някой министър на културата, дето го е интересува. Защото просто няма как. Музеите не могат сами да се, добре, да се оправят. Благодаря ти за това гостуване. Надявам се скоро да се видим пак. В тяхната история ще говорим за легендарния чакър войвода, спасителят на Рилския манастир, който беше предаден и убит по традиция от своите. Демек от нас. Thank you.